Здравейте, приятели! Ще разгледаме различните програми на Fisher F75+. В случая става дума за настройката, която е в лявата част на LCD дисплея и се казват процеси. Процеси или програми. За да достигнете до тая настройка, използвате копчето меню, а вътре, за да избирате отделните програми, за които ще стане дума сега, използвате Settings. Нека да започнем с нещо много важно за Fisher F75+. Както знаете, Fisher F75+ има две дълбочинни допълнителни програми, за разлика от обикновения Fisher F75. Ето, аз съм направил... Извадил съм различните програми, за които сега ще говорим. Става дума за последната и предпоследната програма, са така наречените програми с бустер. По това може да познаете дали имате Fisher F75+. Последната програма е Cache Locating, предпоследната е Boost Power. Обърнете внимание, че ако ги включите, тези две програми се отнасят за работата на Fisher F75+ и когато отидете в All Metal. Нищо, че няма да имате звукова дискриминация, а само на число в All Metal. Бустерите, които ще се включат за тези две програмки, за които ще стане дума след малко, ще работят, т.е. бустерите ще бъдат включени дори ако отидем и в режим All Metal. Добре, нека да стартираме с първата програмка. Първата програмка се казва Fast Process или FA. Тя е за силно замърсени терени, много бързи и кратки сигнали имате, доста е нервна програмката и не ми е от най-любимите. Ето е програмата FAST. Програмата FAST. Страшно бърза реакция. Не много дълбока програма, но пак ви казвам е нервничка. Втората програма е DEFAULT. Тоест, това е общата програма за универсално търсене. Съветвам начинаещите да започнат именно от нея. Искам да обърнем внимание, че тази програма е в основата и на модифицираните Boost Power, предпоследната, и Cache Locating, последната. Това са модифицирани дефолт програми. Виждате, тук е за общо търсене, спокоен апарат и така насете. Следващата програмка е Jewelry Process. Използва се за замърсени терени. Ето ще отидем при тях. Използва се за замърсени терени и характерно е, че производителът така е направил, че тя е по-подходяща за търсене на по-малки сигнали с по-низко ID, каквото е на различни бижута, на обици и така насетне. Следващата програма е BC. Това идва от Bottle Cap. Модифицирана програма за редуциране на сигналите на капачки от буркани, от шишета и така насетне. Трябва да внимавате с тази програмка. Тя по-скоро е тип за търсене в парк, по плаж и така насетне. Не ми е любима. Следващата програмка. Защо не ми е любимка ли? Защото с тези отстройване на капачки може да загубите и стойностни цветни сигнали. Следващата програмка е програмката на PF. Или това от английското, ще ме извините, нали, за английския, plowed field или разорано поле. Това е за неравни терени, където земята не е равномерна, а е с бабуни, неравности и така насетне. Другата, следващата програмка, си идваме вече на думата, ето е Boost Power. Често, нали, колегите си купуват Fisher F75+, защото знаят, че това всъщност е Fisher F75 Limited на по-ниска цена. Тук присъстват двете програми, които направиха F75 Limited или Black F75 на легенда, а именно бустерните две програми. Както казахме преди малко, те са модифицирани дефолт програми, но включват по-голям волтаж в предавателната намотка и по този начин апарата става по-дълбок, по-нервен, но забележете,
по-бавен. Особено това важи и за кеш локатинга, за който ще стане дума след малко. При Boost Power-а имате дълбочина, но трябва да знаете, че той е подходящ за търсене на дълбоки сигнали, на чисти места. Ако е силно замърсено, трябва да намалите скоростта, но е възможно да загубите дълбочина. Искам отново да обърнете внимание. Не е задължително постоянно да работите с на Boost Power. Апарата ви може понякога да е ненужно нервен, а в същото време, ако е замърсено, ненужно бавен. Това е все едно да карате постоянно колата си с газ до дупка. Нали? Има терени, където това става, но има терени, където е безмислено. Следващата и последна, нали, програмка е Cash Locator. Вие виждате, апарата става по-нервен, тук се забавя процеса. Той категорично трябва да се използва в чисти терени, подходящ за търсене с по-големи сонди, по-бавно движение. И пак ви казвам, ето, фаща го тая малката сондичка. Аз използвам тая сондичка за видеото, защото ми е по-удобно. Просто иначе да знаете, че Fisher F75+ е окомплектован с джапанката или така, нали, наричат колегите, 28 см елипс. Та, кеш локатинга е забавно търсене с по-големи сонди, на чисти места, където няма буклуци. И пак искам да обърнем внимание, че тези две програми, Boost Power и Cash Locating, когато са включени, това засяга работата на апарата и в All Metal. Тоест, ако минете в All Metal, също сте с включени бустери. Чао за сега!